разсрочено плащане. Нали, в смисъл такъв, те си в офертите на доставчиците. Към настоящия момент, значи една година по-късно, клоним към 8 милиона. Клоним към 8 милиона. Кой носи отговорността? Значи при това положение, във връзка с новите автобуси, аз поисках засилване на охраната. Решението, което взимаха господата Казаков и Кълбуров, сложиха и камери. В един момент аз наскоро научавам, че тези камери уж бяха безплатно, поне така се афишира, че те са безплатно от някаква фирма. В един момент се оказва, че камерите са за 2 месеца под наем, срещу 8000 лева на месец наем. Задавам въпроса, колко струва един DVR, колко струват 6 камери. Градски транспорт, 16 000 лева за 2 месеца наем. Достатъчно ли са тия оставки? В смисъл, това ли са хората, чието оттегляне би позволило на предприятието да тръгне в друга посока? Ами, аз не мисля, че това е достатъчно. Защото оперативният мениджмънт някак го няма. Ами, значи вижте, аз ще ви кажа нещо друго. Тъй като тази сутрин прочетах в интриги, че господата Казаков и Камбуров са изнесли някакви информации каква била причината да напуснат. Едно от нещата, които говорят за прозрачно управление. Казвам ви в прав текст, точно тия двамата господа бяха забранили в продължение на 2-3 месеца, това беше миналата година някъде март, април, май, него период беше. Около 2-3 месеца те бяха забранили входиране на абсолютно всякакви документи, включително и на официална кореспонденция, която се получаваше в градски транспорт. Беше забранено да се входира, докато те не го видят. Лично съм бил свидетел как се разпределят нещата. Всичко е в една папка. Вадиме го, това тук, това тук, това тук, това тук. Секретарката, това нещо го входирай, това нещо влиза в една чанта и изчезва. И в следващия момент се казва, такива документи няма. Аз лично съм искали доклади, един и същ доклад го носят 4 пъти горе и накрая му викат и ми казват, що не даде доклада. Бившата главна счетоводителка, това беше една от основните причини да напусне. Тя беше стигнала до там, тъй като те отказваха да входират документи. Тя ги пускаше по имейла, за да има нещо черно на бяло.